че правя само лосто, някакви добавки да взимам ли? Нещо предложите? Или да не си взимам, както винаги, да се я карам натурал? Не знам някой компетентен да каже дали ми трябват някакви добавки за нещо. Да знам, просто за мен си. Че съм любопитен. И да правя само лостове. Да вземам добавки и да правя лостове само. Или не знам, по-хубаво да си бъда натурал. Всеки ден натурал. Ще видим. Защото много хора, дето взимат, съм забелязал, че мазнеят. Пак аз до сега не съм мазнял. Години си е глефа. Пъпа кръгъл. И те. Някой да каже дали ми трябват някакви добавки. Знам, че ги разбирате тези работи.